истинският източник на живота, тя покрива повече от 70% от повърхността на Земята и съставлява около 70% от телата ни. Водата е с нас почти всеки момент от деня. Пиеме я вкъщи, на работа и когато излизаме на разходка. Когато сме жадни, рядко мислим за качеството на водата, която пием, а то може да има голямо влияние върху нашето здраве и благополучие. Важно е всички ние да имаме достъп до най-висококачествената и най-здравословна вода всеки ден, независимо къде се намираме и какво правим. Затова създадохме Coral Mine, най-лесният, най-достъпен начин да пием вода, която наистина е полезна за телата ни. На южния край на Япония се намира остров Окинава, родното място на Coral Mine и дом на някои от най-старите коралови рифове на Земята, обграден от кристално чистите води на Южно-Китайско море. Окинава е живописно място с зашеметяващи лагуни, безкрайни разновидности, морски живот и непокътната природа. Това специално място също крие тайната на дълголетието. Окинава е известна по целия свят със своята висока продължителност на живота. Много от селата на острова са на възраст между 80 и 115 години. Повечето от тях водят активен, здравословен живот. Тук, сред зашеметяващата природна красота, се произвежда Coral Mine, универсална система за чиста питейна вода. Концепцията е основана на смлян корал, чийто скелет е генетично подобен на човешкия скелет и съдържа широк спектър от минерални соли. Това са основно калциеви и магнезиеви соли. Той също така съдържа калий, желязо, фосфор, цяра, силиций, цинк и много други минерали. Кораловите образувания натрупват своите полезни свойства през много векове. Когато коралът завърши естествения си жизнен цикъл, той се утаява на морското дъно, обогатен с целия спектър от минерали, съдържащи се в морето. Японското правителство внимателно контролира как се добива този древен корал от Окинава, осигурявайки растежа на нов корал и запазвайки деликатния екологичен баланс. Суровината се сортира и прехвърля в производственото съоръжение. Тук той преминава през специализиран процес. Кораловият прах се измива, стерилизира, пресява и опакова в хартиени пликчета по 1 грам. Когато се постави във вода, пликчето с кораловия минерал я обогатява с полезни минерали в най-биоактивната им форма и водата достига своя пълен хранителен потенциал. Пиенето на вода с коралов минерал има положителен ефект върху цялото тяло. Уникалният му минерален състав регулира водно-солевия баланс в тялото и помага за нормализиране на всички жизненоважни функции и системи. Ползите за здравето от корала са споменати за първи път през 9 век. Съвременните учени изследват кораловия пясък през 80-те години, добавяйки го в крекери, за да измерят нивата на абсорбция на калций при хора. Научните изследвания продължиха, изграждайки значително количество знания за ползите от коралите за хората. Изследванията продължават и до днес с нови открития за полезните ефекти на кораловия минерал върху водата. Последното изследване беше проведено от професор Йерман, ръководител на Института Баян в Словения, където специалните свойства на водата са били изследвани и тествани вече повече от 28 години. Професор Йерман беше впечатлен от ефекта на кораловия минерал върху водата и в момента подготвя научна статия за своето изследване за публикуване с кораловия минерал. Всеки може да пие вода с най-високо качество. Ние сме това, което пием. Като подобряваме водата, която пием, ние подобряваме себе си.